top notch. И здравейте на всички, аз съм ProKiller.bg. Днес ще направим Don't Try to Love Challenge със специален гост Джейми. Здравейте! И нека започнем с клипа. Правите ли сексат? Да. И ми е много готна край права. Готово? Ще пръдна. Десно? Забавяш да привя. Кой ще ти знае, ще ви гладе? Абе, кой ще ти знае? Аз една привия да направим. Ще една привия на тебе. Този възрастен господин ще ми казва. Как възрастен? Да съм по-млад от тебе. Да съм по-млад от тебе. Във Варна при значително по-умерен тон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. Selam aleyküm. Sen hep çünkü ben sana bir sene ben babulduğunuz belasın için amşan İstanbul belası gisan sincan. Ben sen bebe sen boy koburucu ben sesin sen be. Bulgaristan prezident Eversen Rose Playdalet ben sen oculun versen sen. Stop sesi 5 sen. Yürsüzü mü dersen? Да, ако тук има частен самолет, бил го наел да излечи и да почвам да летя. Тук има частен самолет, бил го наел да излечи. Направя едно обращение към Азис. Азис, отличам те. Ако не ми пуснеш, ще ти порежа газа с тази болтия. И така, хора, това беше от мен. Надявам се, какво ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и до скоро!